Традиционното състезание Лъвски скок се проведе в средно училище Сава Доброплодни по повод годишнината от гибелта на Васил Левски. Целта на състезанието е децата да почувстват българския дух, да се върнем назад в историята, да покажат храброст, смелост, да бъдат отговорни и, разбира се, най-вече стремеж да бъдат едни от най-добрите. В надпреварата участваха деца от четвърти клас, като най-добрият резултат при момчетата беше 3 метра и 5 сантиметра, а при момичетата 2 метра и 40 сантиметра. Кой е Васил Левски? Апостолът на свободата. Васил Левски е национален герой на България. Трябва да следваме неговите стъпки, защото той е направил много за България и може да вземем пример от него. Той ни е помогнал за освобождението на България, като е правил комитети и ни е помагал с всичко, само и само да се освободим. Защо трябва да почитаме Васил Левски? Ами, защото той е направил много, много хубави неща. Опитал се и да освободи България, но за жалост не е успял. Трябва да знаем кой е Васил Левски, защото той най-много е помогнал за освобождението на България. Ако изпечеля!